удави ме в Твоите очи, удуши ме с Твоите кози. С усти сега ме уби, нека ме боли, нека ме боли. Слушай песента ми и се смей, лоша сметка ти до край ме разпилей. И нека боли, само тази болка още ми подсказва, че съм още жив и съм до теб. Хайде накажи ме, хайде нарани, уважаеми джингивита! Ракияно време! Сипете си по една ракия и седете да гледате шоуто. Днес на път тук гледаме ни засукани момичета и тъкмо ще ги питам колко вземат, тия се оказа абитуренки. Бари! Затова бройте до 12 и да влиза водещия Иво Сиромахо! Бен. Добър вечер, уважаеми зрители! Още в самото начало на предаването искам, като гражданин, като журналист, като българин, да отправя един суров упрек към Репортери без граници. Как може да ни сложат на 113-то място по свобода на словото? Това е клевета! Какви са тия критерии? При нас всеки уважаващ себе си журналист има пълната свобода да славослови властта по всякакви начини и под всякаква форма. Без задръжки. Пример. Безпрецедентен пример за такава свободна журналистика е Валерия Велева, известна още като Мадам В. След като Бойко Борисов се срещна с поредния папа, тя написа една ода, една тирада, една възхвала, която няма аналог, и която аз мога само да цитирам с благоговение. И така, няколко цитата от тази възторжена ода. Франциск е висок, изправен, енергичен, с ведро лице и усмихващи се очи. Премиерът е напрегнат, но сякаш между тях бариерите поне наполовина са свалени. Наблюдавайки ги отстрани, двамата изглеждаха като баща и син. Видимо доволни един от друг, с някаква химия помежду им, с прямота. Смек, благ поглед, ту възторжен, ту снисходителен, ту учуден, ту разбиращ, то любопитен. Цялата гама на положителната емоция мина през очите на Франциск за отредените минути на тази аудиенция. Каква красота! Каква поезия! Представете си ги само. Двамата духовни бащи на света. Папа Франциск и Бойко Борисов, загрижени за съдбините на човечеството. Само Валерия Велева може да го опише така. Ето това е качествена журналистика, уважаеми зрители. Това, което чухте, не е просто любов.
Това е френска любов. Това е феноменална журналистическа френска любов. От сърце. Без задръжки. Сърцата, майсторска и всеотдайна френска любов на полето на журналистиката. Даже си мисля, че ако във френската любов има някаква класация, то тази статия е номер едно. Top of the top. Толкова е добра мадам в тази журналистическа френска любов, че чак се дави. Дави се в откровения. Ето така трябва да се журнализе. Респект. Толкова се развълнувах, че сега не мога да не почерпя опит от първоисточника. Просто човек се учи докато е жив и аз сега ще се уча. Затова на пряката ни линия е Валерия Велева. Добър вечер, госпожо Велева. Къде ви намирам? Извинете, малко дезинфекция. Това са рисковете на професията. Хващате ме между две интервюта. Първото ми беше с Бойко Борисов, а сега, след малко, второто ще ми бъде с министър-председателя. А защо така с един и същи човек два пъти? Нищо не разбирате от журнализъме, колега. В първото интервю с Бойко Борисов показвам човешкото му лице. Във второто с премиера показвам управленските му качества. А на двамата им показвам цици. Това са малки журналистически трикчета. Те, моите интервюта са като висшето образование. Или са по държавна поръчка, или са платени. Добре, госпожо Велева, не ви ли беше срам да напишете такъв очерк за него и папата? Някой плати ли ви? Не. Аз да не съм проститутката да ми плащат. Аз само по любов. И както се казва, кеф цена няма. А вие на всеки ли предлагате такива журналистически услуги? Не. Не предлагам на всеки. Просто не отказвам на никой. А какво не отказвате? А вие какво предлагате? Вижте, след като публикувахте онзи репортаж, много хора ви се подиграваха и вие го свалихте от сайта си. Защо го свалихте? Защото е интимен. Така по-личен. Затова ще го кача на платен сайт. На Хамстера. Надявам се да получи и награда за журналистика. Каква награда? Е, как каква? Златното перо. Друго си е да ти боднат едно златно перо там, където трябва. Госпожо Велева, вие сте правили подобни наведени интервюта и с Доган, и с Пеевски, и сега с Борисов. Защо? Защото аз съм като мобилен оператор. Давам на ниска цена цялата пакетна услуга. И у нас, и в роуминг. А за лоялни клиенти са включени и допълнителни безплатни минути. А защо му се радвате толкова много на Бойко Борисов? Ами защото строи магистрали. При толкова много магистрали аз гладна няма да остана. Добре, това не е ли само някаква поза? Разбира се, че е поза. Но това е класическа журналистическа поза от Кама Сутра. Коя пък е тая поза? А това е позата 34,5. 34,5? Каква е тая поза? Ами той е като 69, обаче си го правиш само ти. Уважаеми зрители, в събота гледах финала на Шампионската лига и не мога да си обясня едно нещо. Рамос уж падна върху ръката на Салах, а пък изтръпна ръката на вратаря Кариус. Странна работа. Но както е казал народът, всяко чудо за три дни. Днес вече имаме ново чутовно футболно събитие, което засенчи въпросния финал.
Ето вижте бистришките тигри, шампиони при ветераните, Бойко Борисов с хет-трик. Кратка беше славата на Гарет Бейл, уважаеми зрители. Какво е неговата задна ножица в сравнение с премиерския хет-трик? Нека да видим един от тези три гола. Обърнете внимание как, когато премиера получава топката, противниковия защитник сам се фаулира, да не би случайно да попречи с нещо на божествения крак на Бойко Борисов. Моля видео. Надясно сега Георги Пеев очаква, може би, подаване. Топка за Бойко Борисов. Ще има ли второ попадение на Бойко Борисов? Така че града, две попадения и асистенция на сметката на Бойко Борисов в този двубой. Ще получи заслужения си медал. След края на този двубой. Е, сега на тоя човек, дето се самоспъна, ако не му дадат една обществена поръчка, това не са хора, бе. Бе, дайте му нещо на тоя човек, вижте как се фърля, бе. Трябва поне 20 км магистрала и един наскер, разбира се, за цялостно творчество. Сега обаче ще ви покажа нещо, което не сте виждали никога, колкото и футбол да сте гледали. Премиерът тръгва да тича, всички спират да играят. Премиера пада, всички го чакат да стане, а след това му се дърпат от пътя, да не би случайно да пропусне. И още нещо, обърнете внимание, как противников играч му подава ръка, за да го изправи, да може човека да вкара гол. Но думите са слаби. Вижте картинката. За Танасов. Георги Пеев търси Бойко Борисов с поглед, намира го. Бойко Борисов не успява да кара трето попадение в този матч. И гол! Министър-председателят на Република България Бойко Борисов, с който отбора на Витоша Бистрица ще вдигне купата за републикански шампион на сезон 2017-2018 година. Велика игра! Велика игра е футбол, уважаеми зрители. И от време на време се раждат гении. Уважаеми зрители, заявявам, че от този момент аз спирам да гледам футбол. Вече не ме интересува нито световно първенство, нито английско първенство, нито шампионска лига, нито нищо. Ще си гледам само ветераните на бистришките тигри. Между другото, направи ми впечатление, че на фланелката на премиера имаше реклама на сайт за залагания. Аз не знам по света да има друг министър-председател, който да рекламира залагания. А сега познайте дали ще минат промените в закона за хазарта. Аз съм готов да заложа. А сега ще продължа по темата с премиерския хет-трик. С футболния капацитет и професионален пияница Гацо Бацов. Добър вечер! Добър вечер! Здрасти, Гацо! Здравей, Зизу! Защо, Зизу? Ти си като Зенедин Зидан, баце. Що? Значи, водиш белия балет. Побеляха и остареха момичетото в Магадан, за знаеш. Айде сега! Водиш белия балет. Поканихте да коментираш това невероятно спортно постижение на Бойко Борисов. Вкарва хет-трик и прави Витоша Бистрица шампион. Къде коментирам? Са, кой си го може, си го може. И аз съм изумен, баци. Що? Бойко Борисов е първия футболист, който съчетава техниката на Меси с цялото на Венци Стефанов. Това е... Страшно, ти гледа ли това финал? Аз се препъна с панатата. Да, ти гледа ли го матча, в който вкара хет-трик? Мика! Гледа го всички фенове на Бойко Беме на стадиона. Да? И аз седех на първия ред, точно до папа Франциск. Айде бе. Мика ми защита работа. Папата Франциск е бил на матч. Мика. Беше и по едно време, вика, Гацо, виждаш ли това белия дим? Викам, виждам го, но папа ли избирате? А той вика, не бе, пускам димка. И така. И по едно време папата ми показа дланта си. Ама тя черна, черна ти кажа, викам, ей, тая ръка не са немилни, вика папата от години. Викам, що бе? А той вика, щото с нея пипах бат Бойко по главата. Виж, виж бил си на матча. Кажи ми,
наистина ли Бойко Борисов е толкова неуловим в атака? Бойко е точно като Мохамед Салах. Що? Ама с две здрави ръци. Ага. Обаче предния гол на премиера защитниците на Нефтохимик така полега пред него, че аз се огледах дали Валерия Велева не е нещо тъй некъде, я знаеш. Аз обаче видях, че при два от головете защитниците на Нефтохимик меко казано не пречеха на премиера да вкара гол. Така ли беше? Значи подскача покрай него като шугави пилета. Видели го? Шилета. Да. Шугави пилета няма. Шилета. Шуги и шилета, да. И аз питах единия защитник на Нефтохимик. Ти защо не пазиш премиера, бе? А той вика, като съм обещал да не го закачам, няма да го закачам, да знаеш. Добре, айде стига вече за този матч. Айде. Ти гледа ли финала на Шампионската лига между Реал Мадрид и Ливърпул? Мика, мали, видели го то Рамос? Да. Как му откина ръката на Салах като коч млада дренка? Ти видели какво стана? Нагъне го като шопар Трабант да го ядете, знаеш? Значи, така го псувах после тоя Рамос, така го псувах, както и жена ми не съм псувал. Ма удри, плювани, плювани! Беги! А какво мислиш за вратаря на Ливърпул? Мисля, че още преди мача той беше отворил бидоня с шампанско и се беше наквасил доволен. Айде бе! Е, я ти кажам. Аз Киев се засекох и с Бойко Борисов. Така? И той вика, Гацо, ей, това вратарчето на Ливърпул го искам. На Ливърпул го искам. Що? Вика, аз така викам, за какво? Що? За какво ти е? А Бойко вика, искам го да ми пази на мача с Нефтохимик. Ага. Значи вие с премиера сте се видели на мача в Киев? Ми къде се видим според тебе с премиера? На панира на клигите ли? Къде мога да се видим? Там! А? Къде го вида? Прав си. Някакво друго интересно спортно събитие посещавал ли си скоро? Значи бех на бенефиса на Виктория Бекъм. Чакай сега, тя не е спортистка. Бега бе, тая мастия беше поканила всички, кои са ме адресали. И какво? Футболен матч ли играхте? Не, много народ бехме и бегахме маратон, да знаеш.